Весела Меламед работи в сферата на обучение на персонала вече 10 години. От опит знае, че в условията на криза най-важна е връзката между служителите и ръководството във фирмата. Това води до по-лесно обясняване на причината, защо трябва да се намали една заплата или защо няма да се получи определен бонус или съответно защо трябва да се освободи място. Прекият и непрекъснат контакт между шеф и подчинени е най-важен, казва Весела Меламед. За да не се окаже с празен офис, работодателят трябва да познава много добре служителите си, както в професионален, така и в личен план. Така по-лесно се поднася неприятна новина, по-лесно се преценява на кого му е необходима преквалификация или почивка. Така се избягва и дезинформацията, която създава напрежението в офиса. Това са неща, за които служителите са информирани непрекъснато, както за позитивите, така и за негативите. И колкото по-тясна е връзката в предаването на информация, двустранна, между служителите и работодателя, толкова по-лесно става. Освен прекия контакт с работодателя, служителят се нуждае от мотивация. В условията на криза най-често мотивацията преминава в себемотивация, защото служителят се стреми да запази работното си място и дава най-доброто от себе си. Това обаче не винаги е достатъчно, за да не пада качеството на работата. Разбира се, цени се определено тимбилдинги, тренинги, всякакъв вид бонуси, ако щеш. Най-малкото добрата дума добре свърши работата. Въпросът е да бъдат забелязвани тези неща. У нас вече много от работодателите освобождават част от персонала, докато фирмата се стабилизира и след това връщат на работа същите служители. Според експертите, с този нов вид по-гъвкаво управление се търсят възможности за оцеляване по време на криза. За TV7 Таня Иванова.